Сигналът за пожар в стара къща в бургаския комплекс Лазур е подаден в 10:30 днес. В горящата сграда към този момент са 63-годишна жена и нейният 40-годишен син, които отказвали да напуснат имота. Впоследствие се установи, че е издирван от служителите на полицията, тъй като не се явява по дела за притежание на наркотици и е бил с мярка задържане под стража, което е вероятната причина и двамата да са отказвали да напуснат сградата, но впоследствие са евакуирани от бургаските огнеборци, които минути след подаване на сигнала спешно са се отзовали. 12 огнеборци и 3 противопожарни автомобила няколко часа се бориха с стихията, която вятърът принесе до близката 5-етажна жилищна кооперация. Евакуирани са всички жители, но първите 2 жилищни етажа са засегнати и са нанесени материални щети. Комплекс Лазур остана обгазен с часове. Те са клошари. Нещо са... Това е пълно с боклуци вътре. Малко се поразтреперех, аз живея тук на първия етаж, съвсем нормално е. А за първи път ми се случва да видя такова чудо. Пострадалите майка и син са настанени в бургаската болница с леко обгазяване, но стабилни. По всяка вероятност те ще бъдат изписани след ден. Изясняват се причините за инцидента.